Уважаеми почитатели на българската народна музика, кметство село Тополово, община Асеновград, съвместно с ППЗК Тополовски проход и местни дарители, организират празник на селото, който ще се проведе при следната програма. 29 август, петък от 19 часа. За ваше добро настроение ще се погрижи оркестър Траки с ръководител Георги Митков Шайката и солисти Камелия Желева и Яни Богданова. Специално за всички вас сме поканили невероятните Нина Иванова и Валери Караасенов. 30 август, събота от 19 часа. Кръщи, хора и песни ще изпълнят за вас оркестър Фолк Палитра с ръководител неповторимият виртуоз Петър Войников и гост-солистка чаровната и талантлива Полина Стефанова. Кметство село Тополово, община Асеновград, пожелава на всички жители и гости весели емоции и незабравими моменти. Ако имате въпроси и се нуждаете от отговори, ако имате проблеми и искате да ги разрешите, потърсете гадател и маг Розали, един ненадминат феномен, който говори с гласа на картите Таро. Тя знае как да се пребори с кризата във вашия живот, как да открие причината за вашите страдания и как да привлече успеха в бизнеса и любовта. Доверете й се и животът ви ще стане по-добър. Потърсете я на телефон 0878 31 3005 без допълнителни импулси. Фидан, човек е чудо и синове. Ясновидците на народа. Избрани от Бога пророци, които помагат на всеки един човек, вярващ в Бога. За връзка с Фидан, телефон 0895 055 143. За връзка с синовете на Фидан, 0899 907 396. Те ви очакват с дарбите и пророчествата си, известни в България и чужбина. За запознанство се обадете на телефон 0903 63 151 и ни разкажете за себе си, за вашата изстрадала и самотна душа. Нашите консултанти ще имат грижата да предложат най-подходящият за вас партньор, съобразен с вашата личност и изисквания. При нас ще получите истински напътствия и ще ви подадем ръка за най-правилният и подходящ човек, с който да останете заедно. Звънете на телефон 0903 63 151. Здравейте, зрители на Шесто чувство! Представям ви магичното място на Балканите Кръстова гора, която влиза и в нашето предаване чрез златните икони на нашите богове. По ваш избор се изработват ръчно с 24-каратово злато и ще бъдат осветени и благословени в Кръстова гора. И да представя на вашето внимание ръчно изработената бутилка на Бог, която по вашите данни има силата да изпълнява вашите желания за вас и вашето семейство и ви зарежда заедно с чашата на изобилието с духовно здраве, пари, бизнес, късмет и положителна енергия. Маг и феномен Наталия Николова. Точно ясновидство. Отговор веднага. Изчистване на кърмична обремененост. Родово проклятие. Мощни ритуали за изчистване на негативна енергия и магия. Защити. Изготвяне на амулети за късмет и любов. Талисмани за пари и успех. Връщане на стара любов. Събиране на двойки. Резултат до 3 дни. Работя лично и по телефона. Всеки ден. Телефон за връзка 0884 90 55 38. Ясновидец и маг Василена. Жената, която помага от разстояние, с молитви и ритуали. Работи с огън и вода. Приготвя огнени муски. Помага при алкохолизъм, наркомания и всякакви зависимости. Може да ви помогне за рожба. Събира разделени двойки. Имаш проблеми? Потърси ясновидец и маг Василена.